Уважаеми зрители, вие сте с втората част на предаването «Политиката на прицел». В тази втора част ще говорим за това има ли лечение за икономиката. Това е голям въпрос, който се поставя напоследък и от политици, и от политически анализатори, и от медицински лица, икономисти и така нататък. Кое е по-важно, ако ще е редно да се сравнява, кое е по-важно, здравето или икономиката, и не са ли взаимно свързани? Ще говорим за това има ли лечение за икономиката с Валери Симеонов, лидера на ФСБ. Добро утро! Добро утро! Господин Симеонов, вие обаче идвате от бизнеса, тоест знаете как функционира той. Вече имате и дългогодишен опит в политиката, знаете, предполагам, как функционира и тя. Може ли да се намери някакво лечение за икономиката, политическо лечение? Естествено, че може да се намери лечение или най-малкото могат да се продължат мерки, чрез които държавният финансов ресурс да не бъде подаряван и хвърлен само за заплати за хора, които стоят вкъщи и взимат пълни заплати, каквото според мен много неразумно предложение сега се прави от Министерския съвет, а именно въпросната схема 60 на 40, тъй като там се залага служителя или работника, който принудително е лишен от работа поради това, че предприятието, примерно, се забранява дейността му, както са ресторантите, хотелите, туристическа бранша. Или пък частично се намаляват обемите на предприятието, които са търговски предприятия, защото хората се стоят вкъщи, магазини и така нататък, вериги. По тези причини, когато работника или служителя е принуден да бъде вкъщи, да остане вкъщи, тогава по тези мерки, които сега се предлагат от правителството, на него му се полага пълно възнаграждение. Е, добре, но аз не мога да разбера, ние връщаме комунизма ли, социализма ли, или правим някакъв нов тотален преход към някакво свръхсъвършено общество, при което всеки му, както се казва, според потребностите, а от всеки му нищо. Работниците, които остават на работа, в това предприятие, където има частично съкращаване или частично ги пускат в отпуска или са или ги оставят без работа, част от хората. Но тези, които работят, също работят за пълна заплата. Този, който стои вкъщи, също стои вкъщи за пълна заплата, който не е ряд. Сега, кои са мерките на въпроса, който ме задава? Какви биха могли да бъдат мерките? Чисто и просто държавата може да инвестира в нещо, което ще остане. А не да се изхарчат ни пари. С други думи, аз не съм против това хората, които са лишени от възможността да работят не по тяхна вина. Не съм против това те да получават някакви средства, но нека това да бъде в размера примерно на това, което е предвидено по законодателството в Кодекса на труда, както при безработица се получава 60%. Нека 70% да бъдат, но в никакъв случай не е редно те да получават пълно заплащане. В същото време държавата с този милиард, който е определила да бъде насочен точно за подпомагане на хора, които са съкратени или лишени от работа, този милиард може по друг начин да го да го инвестира или да го използва, като го насочи към някои сериозни инфраструктурни проекти, които биха създали съответните блага за държавата, за обществото и там да бъдат ангажирани тези хора, които остават без работа. Конкретно какво имам предвид? Ами да се инвестира и да се засили реализацията на тези големи, примерно, проекти, които са свързани с изграждане на магистрали, Бургас, Варна, Руси, Свиленград и така нататък. Неща, които рано или късно, или пък коридор 8, коридор 10, да се ускорят, да се инвестира в възстановяването на железопътните трасета, повишаването на скоростта на железопътните линии. Всичко това, когато се направят инвестиции, там да се насочат пари, да се ускори изграждането на тези обекти, тогава съответните фирми ще имат нужда от работна ръка. Те и сега имат нужда от работна ръка. И тогава тези хора, които са излизат на трудовия пазар, биха могли да работят и по този начин да взимат много по-високо заплащане, отколкото са взимали, или да речем от тези 60%, които сега се предвиждат, а да се взимат и не пълни заплати, нека да се взимат плюс тези 60%, които държавата ще им ги дава. И тогава хората ще бъдат доволни, но ще има полза и за държавата. Че тази схема е била приложена 20-те и 30-те години в след военна Германия, Германия, която била след Първата световна война, когато
тогава на власт идва Хитлер, който, зад гърба на който стоят обаче и крупните магнати, крупните фирми, които са в период на много тежка рецесия и на криза. Тогава държавните средства се пренасочват и се изграждат една огромна част от пътната мрежа на Германия, която и в момента се ползва доста успешно. Значи, това е единият начин. Другият начин, по който държавата би могла да инвестира, това би било, например, да потърси разширяване и увеличаване на всички тези резерви, които са в държавния резерв, тези запаси, които са от държавно значение. Би могло да се извърши презапасяване, ако щете, на държавния резерв, като държавата възлага поръчки на фирмите от хранителния бранш, фирмите от за производство на консумативи и прочее, прочее. Има и други начини, други, но за съжаление, като че ли тези мерки, които сега са заложени в закона и в постановлението на Министерския съвет, то не като че ли, ами те са си направо описани от хора, които нямат нещо общо с бизнеса. Един от аргументите, които чух специално на туристическия бранш е, че тази такава мярка подпомагане от държавата е необходимо, за да могат те да запазят своите дългогодишни работници, а не да се пръснат насам натам, включително да отидат да строят пътища и магистрали, както предложихте, ами да си ги задържат. Защото иначе туристическия бранш, чуват се много силни неща от представители на туристическия бранш, че направо са унищожени. Значи, вижте, в България поначало мрънкането е издигнато в култ. Всеки за всичко мрънка, недоволства, критикува, но фактите са по-различни. Сега, ако трябва да си говорим истината, а трябва да я говорим истината, във всяка друга година, периодът февруари, март и част, да не кажа целия април, са нулеви за туризъм. Че това го казвам като човек, който имам два туристически обекта. И това го знаят всички. Това е прехода между зимата и лятото. Нито са дошли летните туристи, които търсят плажовете и планините, нито пък работят зимните курорти поради чисто климатични причини. Така че тази криза не удари ни, удари България, може би така дълго горе, малко така на време, ако мога така да се изразя. Дай Боже да отшуми така, както предвиждат математическите предвиждания, както предвижда и щаба да са живи и здрави. Много добро попадение имаме с този кризисен щаб. Предвижда се пика да бъде някъде около Великден, даже да бъде в края на април, до отшумяването на кризата, вероятно ще отнеме още един месец, май, но силните месеци за туризма са юни, юли, август. Така. Толкова по въпроса за силните думи, свързани с съсипване на туризъм, унищожаване и прочее, прочее. Истината е, че и в предните години, всяка една година, в този период от време, собствениците на ресторанти, хотели основно фактически извършват подготвителна дейност за посрещането на летния сезон. Там не се назначават сега много. Напротив, държат се само най-нужните. Това са най-необходимите специалисти, като главни готвачи, като управители, салонни управители и една малка администрация. Това държи един голям хотел по това време. Той не назначава хора. Така че нищо не е загубено и в момента. Те хора така не, че те собствениците си ги държат, защото разчитат на тях. Удар върху туризма сериозен за момента все още няма. Може да има, ако кризата отнесе цялото лято. Да, вече положението ще бъде тежко. Но от друга страна могат да бъдат извършени подготвителни дейности и тук, например, виждаме как в постановлението и в закона за извънредното положение има един безумен текст, който сега ще се опитаме да го променим. Буквално днес ще внесем предложение. Този текст е, че за тези дейности и производства, които са преустановени с нареждане на щаба или с съответна заповед на министъра на здравеопазването, това в случая с ресторанти и хотели, се забранява достъпа по време на извънредното положение на служители вътре. Аз не мога да разбера защо да не могат да бъдат използвани, примерно, за някои ремонтни дейности вътре хората, в ресторантите, в хотелите, да се постегне база, да се смени оборудването. Всичко това трябва да има възможност да се прави. От друга страна, хората, които са с така най-масово се използва в туризма и в
ерството, например, могат да бъдат използвани, да бъдат с малка преквалификация, даже без преквалификация, да бъдат насочени към строителството, от туризма в строителство. Как, например? В един голям хотел, може би най-голямата група от персонал, това са камериерките. Това са камериерите, които се извършват почистване, които поддържат хигиената и така нататък. Знаете ли колко много кооперации се завършват, особено за Бургаска област, да не поговорим, които предстои да бъдат, да бъдат изнесени като апартаменти на пазара, които имат нужда от почистване. Тези камериери, камериерки биха могли от хотелиерския бранш за два месеца да бъдат пренасочени да се намерят работа, да си вземат компенсацията, която сега искаме да внесем от 60% от държавата. Разбрах ви. Да се вземат и една за... Общо взето, вашето изказване в духа на това, хора, които сега са останали без работа в даден сектор, да се пренасочат към друг сектор или в същия сектор да просто да си намерят друга работа, някаква друга професия. Но тези неща обсъждани ли са на коалиционен съвет или между не, вас не. Лидерите като идеи, като предложения? За съжаление, не са обсъждани. Тези мерки действително бяха спешно предприети. Аз разбирам, че времето не чака и че епидемията най-малко е настроена да даде бонус във времето. Но все пак мисля, че беше редно тези неща да се обсъдят. В края на краищата аз се държа да бъдат обсъдени само с мен и патриоти и с мен лично като представител на бизнеса, но трябваше да бъдат в така спешен порядък обсъдени и с представителите на бизнеса. Включително и с представителите на туристическия бранш, представителите на крупните предприятия, на работодателите. Тези организации би трябвало да бъдат едни, те са сериозен партньор на властта и на управлението, но не бяха потърсени. А що се отнася до да се върнем пак на туризма, все пак ние трябва да подготвим туризма, той не трябва да бъде в парализа. И това, тези мои думи ги адресирам към колегите, които са собственици на туристически бази. Те трябва да ги подготвят, защото най-вероятно след изтичането на тази криза и на извънредното положение, туризма ще се върне с доста така сериозен тласък и тот вътрешния туризъм. Защото тогава българите ще тръгнат по Черноморието, ще тръгнат със семейството си на плаж, ще потърсят вече отпуската си, реализацията на почивката си не в съседна Гърция, не в Турция, тъй като естествено е едно известно време да има скептицизъм по отношение на сигурността в съседни държави. По-скоро всички ще се насочат към българските курорти, към българските бази за почивка. Туризма трябва да ги поеме и да се опита да си възвърне печалбите, които има миналата. И това е напълно възможно, защото преди две години, например, ако си спомняте, имахме един много тежък туристически сезон, защото тогава лятото беше дъждовно и целият юни и юли валя непрекъснато. Всички реализираха доста сериозни загуби, докато август и началото на септември бяха толкова силни, че компенсираха дъждовните юни и юли. А това е по отношение на туризма. И още нещо, виждаме едни такива нелепи стъпки, не само като цяло на Министерския съвет, но на отделни министри. Тук ще си позволя да критикувам моята приятелка Николина Ангелкова. Вие така ли не, че само която... си критикувате? Моля? Вие така ли не, че постоянно си я критикувате? Няма да е новина. Не е така, но вижте сега. Тя издаде една заповед, още на когато беше обявено извънредното положение на 13-ти. Мисля, че още на следващия ден, макар че ако се не лъжа, беше почивен ден, говоря за март, издаде заповед на Министерството, с което забраниха всякаква туристическа дейност. И аз питам, защо трябваше да бъде издадена такава заповед? След като беше даден срок, 13-ти мисля, че беше петък. Да, точно така петък беше. А извънредното положение, забраната, пълната забрана за движение и изискването за документи за движение, ако си спомняте, беше определено за 15-ти вечерта. Това беше понеделник вечерта. Тези два дена много семейства можеха, виждайки на къде отива работа, виждайки, че извънредното положение ще се проточи сигурно няколко месеца, да се вземат семействата и багажа и да наемат някоя къща за гости в планината.
Обаче министерството го забрани това. Аз не мога да разбера защо го забрани. Защото все пак има и средна класа в България, има и състоятелни хора, които биха предпочели да не бъдат затворени в софийските, пловдивските, бургарските апартаменти, а да отидат било в Малко Търново, било в Златоград, било в някое друго чудесно, прелесно място на България, да вземат някоя къща за гости в планината, да се изолират и да си прекарат не заключени затворени на 8-ми етаж в малогабаритния панелен апартамент, а така до известна степен да смекчат неудобствата на тази криза. Но това беше забранено от министерството. Вижте колко е глупо и безмислено. Господин Симеонов, и да преминем, имаме още 3-4 минути до края на нашия разговор към темата. Споменахте, че харесвате щаба, техните действия, но направи лошо впечатление, че беше назначен... той сигурно е полезен, този медицински съвет, но там бяха сложени хора, които очевидно имат сложни лични отношения с Мутафчийски и се възползваха от първия ден да го атакуват. После дойде едно решение за маските, първо да са задължителни, после да не са задължителни. Мутафчийски пое отговорността. Остава впечатление, поне в мен, че откакто се разбра, че генерала има висок рейтинг, от тогава започнаха едни такива атаки към него. Не знам на вас дали ви прави впечатление това нещо. Може би е случайно, може би аз си внушавам и спадам в излишни такива конспирации. Ами, абсолютно основателен е вашия въпрос и вашето наблюдение, което странно защо не се коментира в другите медии, но територията на истината, както знаем, е телевизия СКАТ. Така че това, което казвате като наблюдение, е вярно. А от друга страна, чукате на точно на тази врата, от която може да получите отговор. Тъй като да не забравяме, че аз близо 2 години бях в изпълнителната власт, аз съм един от хората, които идват от кухнята на изпълнителната власт. Някакъв бил съм там, някакъв помощник готвач може би, но няма значение. Аз познавам тази кухня много добре. И сега ще ви кажа, че това съвсем не са случайни съвпадения, а това си е естествено целенасочена атака срещу личността на доктор генерал Мутафчийски, тъй като той се справя брилянтно с своята задача. Виждате, че той е изключително подготвен и родиран по всички въпроси, но освен всичко друго, той има и перфектното излъчване на човек, който може да влияе върху народопсихологията. Може, той действа, как да кажа, като едно, като един антивирус в тази криза. Защото излъчва спокойствие, излъчва увереност. А това е много важно в такива периоди, защото обществото е лабилно и много често изпада в паника, както един обикновен човек. В случая обаче това не се харесва на някои хора от управлението и съвсем основателно забелязвате, че срещу него бяха насочени поредица от атаки, като първата естествено беше един негов стар опонент, той не може да се каже опонент, по-скоро човек, който е уволнен от Военно-медицинска академия заради това, че не е ходил на работа, забележете, заради това е уволнен. Точно за това е уволнен, но той е бил подчинен на Мутафчийски. Сложиха точно този човек като председател на един измислен медицински щаб, съвет по-скоро, медицински съвет, който така или иначе можеше да бъде формиран, но можеше това да се направи като един ход на изпълнителната власт в помощ и в услуга, в служба, би казал, на щаба. Така беше представено. Има война, но се стигна до атаки от медицинския съвет към щаба. Не. Беше представен едва ли не като алтернатива на щаба. Но извинявайте, когато това е война, както всички казваме, дай Боже всички да са го осъзнали, когато в една война направиш второ управление на армията, второ командване, ти безусловно си загубил войната. В случая съветът беше организиран и представен на обществото едва ли не като алтернатива. Едва ли не, че той трябваше да казва какво да прави щаб. Това не беше случайно. И не случайно беше сложен този обиден и засегнат от действията на Мутафчийски като работодател в един по-ранен период от техните отношения човек. Вижда се, че този човек, той няма
няма елементарните качества даже за обществено, за обществена личност. За мен това е едно дано определение, но за този човек, беше поставен, пак повтарям, за да бъде някаква алтернатива и да свали рейтинга на Мутафчийски. Напредахме много с времето. Напреднахме много с времето, влязохме вече в новините, затова ви прекъсвам. Благодаря ви за, за това включване. Ще следя ситуацията, защото едно е политически лидери да се карате помежду си, да спорите, да влизате в противоборства, но тук вече говорим за хора, от, от чието мнение и авторитет зависи нашето здраве, така че това е много опасна игра. Благодаря ви.